Чем ты делал Робокоп? Да. Дарквет, Робокоп, аз не знам кой съм. Електрическа кана за кафе. Сега, знаете ли, скъпи колеги, какви работи стават в някои други държави, не в нас. Една странна ситуация се случва в Испания, се е случила, с един цял голям комплекс. Курортен комплекс, с 4-звезден хотел, с басейни, с голф игрище, с около 200 вили, ще се наложи да бъде частично разрушен. Тъй като еколози са дали нещата в съда, е построен на защитена територия. Странното е, че докато върви делото, тези строителни операции продължават и фактически голяма част от този комплекс е издигната. И е странно решението, което накрая е в полза на еколозите, да се разруши цялото това нещо, но с едно условие, че могат да бъдат разрушени само тези обекти, които са още в строеж и са завършени, а всички останали ще останат, като еколозите, естествено, ще обърнат това до Върховния съд, тъй като те искат всичко да бъде разрушено. Аз си представям, това сигурно е някакво много прекрасно място, на което е, с всичките строителни операции при построяването, а сега е с всичките операции, евентуално, които ще бъдат наложени при разрушаването, какво ще стане от него? Според мен, това дело ще стигне до решение абсолютно всичко да бъде разрушено, защото те са безкомпромисни. Да. Спомняте ли си, Сашо, в спортната рубрика, скоро ни разказваше, ако не се лъжа, за Меси, не съм много сигурна. За хотела му. Помните ли? Където имаше само някакви тераси, които малко излизаха извън това, което е приемливо да бъде, но малко. Много странно, абсолютно всичко. Те няма как да разрушат само терасите, трябва да се разруши абсолютно всичко. И е много странно това решение. Няма Меси пари да дариш за благотворителност или нещо, както между впрочем принц Андрю се е разбрал с дамата, която го съди. Плаща огромна сума, която щяла да отиде за някаква кауза, за която тя стои, за благотворителната й организация. Няма Меси, няма къде да дари, няма значение, че е Меси. Трябва да го събори, така че като нищо всичко ще се спори. Мен е странно и това решение, което сградите, които не са достроени до край, които са в процес на строеж в момента, те да бъдат съборени и всичко друго да остане. Според мен то ще нанесе повече екологични поражения от това разрушаване на сградите, от всичко, което ще се случи, отколкото ако... Той е биолога в групата, трябва да каже дали е така. Странни закони повечат. Аз не знам как са започнали въобще да строят. Но вече е случило се, започнали. Те години върват това. Те години върват тия дела за това нещо. Те строят през това време. Не за първи път. Те преди години разрушиха. Там в Испания изключително много се съблюдава закона по нарушение на екологични закони. Аз направих асоциация много странна с един мой спектакъл. Трябваше при един фестивал в Швеция на открито. Много беше лошо времето. Не се знаеше дали ще се проведе спектакъла. Всички стоиме и чакаме. По едно време виждам, че всичките започват, когато се чува, че спектакъла може да падне, всички започват колеги да се гримират. Викам, какво става, защо толкова бързате? Не се обличат да се гримират. Тук вика, имаме закон. Ако си гримиран, а спектакъла падне не по твоя вина, ти плащат парите, да. Викам, бързо дай и аз да сложа тук една брада да си гримирам. Е, това е законите, трябва да се спазват, но хора, времето ни при